Здравейте, потребители YouTube, аз е Жорката. Това е клипът за нашия отбор Ultra Gameplay маняци. Това е Need for Speed Most Wanted, както гледате с BG Patch. Може би ще има клип за как да си я направите на български. Само че ще намаля малко звука. Извинете, ако малко съм болен. Не ефекти. Колата на 3. Музика на 3. Стерео. Yes. Аудио. Ето. Сега го направим вече. Тук. И нека да започнем. Да. Какво пак не съм намалил и аз не знам. Сега ще намаля. Даже е така. И да. Да, относно към... Да. Виждате, в мили съм, трябва да си го правя опции. Имперска, метрична. И сега вие може да видите, че път километражи, че съм на километри, а не на мили, както бях за преди малко. Да. Така, да поговорим малко за играта. Играта от 2005 година не е кой знае колко реално, нали? Но пък си е доста добра. Това е, за мен това е най-доброто NFC Most Wanted. И да, историята на играта ще разберем по-натам в клиповете. Няма защо сега да ви разказвам, после да е безинтересно. Да. Като за сега, историята на играта е, че ние се състезаваме за сега в една банда, с една банда, която е лоша, така да се каже, и ние трябва да ги победиме. Цялостно в играта ще разберем по-натам за какво се разправя. И да. Това беше малко тъпичко. И да. Така, отново сега в състезанието ги водиме. И да. Тук със сигурност ще ги победиме. Играта я играя на... Как ви бъде? На хард. Така тази игра няма настройки на силата на играчите. Така да е. Така има една кът сцена. Да бе, това му е гати издокараната кола, ние сме с някаква трошка. И да. От онази скът сцена разбрахме, че ще се състезаваме с Razer. И е сега идва. И ето ме, върнах се. Така, за сега го водим Razer.
Но ще видим по-натам. Да. Извинете, че не почнах от началото, но бях стигнал до там и не ми се занимаваше да играя. Така че ще минем... Ще се докажем на първият бос. И в следващия клип ще го минем. Така... Полицията ни гони. Нормално нещо за Need for Speed. Да, това Рейзър много бавен е. Не, що много бавен. Добре, аз този звук не го намалих вече. А, да. Сега е по-различно. Не така, бе, много съм зле. Колкото си спомня, май сега по-натам ни се чупеше двигателя на колата в това състезание или горивото ни изтича, защото това тапак Рейзър, неговите хорушни поправят двигателя, а па ни изтича горивото. Така, нали, не ни поправя двигателя и разваля двигателя. И да. Май сме близко до развалянето на нашата кола. Така, горивото ни изтича, нали? Да, ето. Малко по-напред, мисля, че беше. Да, ето. Да, просто чухте звукът. Още малко. Да, ето. Благодарим ви, че избрахте Need for Speed Underground 2. Добавихме малко пари, за да ви помогнем в кариерата. Добре. Ускорение. То голф ли вземем? Да, така. Ще вземем то голф. Не съм ни показана къде трябва да ходим. Аз знам на къде трябва да ходя. Добре, ще следваме стрелката. О, да. Аз ще минавам как на мен ми е кеф тук. О, да. Мисля това да е за клипа, няма му се доказваме, защото, нали, много тълъг ще стане клипа. Или не знам, просто, да. Като сте. You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too hot. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked Razor. Once they're all out of the way, Razor's all you own. Да, тук разбрахме, че трябва да победим всичките главорези на Рейзър. И първият е Соник. Някакъв китаец.
така. И да, това е за този клип. Да ви е харесало, коментирайте, споделяйте, добавяйте филпини. Чао!